благодаря на третия опит. Естествено. Все пак има правила в демокрацията и много пъти го говорихме вече. Победителите на изборите, така и в Европа, така и в Америка, така и тука. И всички други опити да се склъпват някакви мнозинства, няма да доведат до никаква стабилност. Е, защо правим избори тогава? Последния, предпоследния и най-предпоследния да направят правителство и да управляват. Това ли искат хората? Не. А Силви да кажа Кирилов? Силви Кирилов, като най-възрастен депутат, възможно ли това да е някакъв компромисен вариант, временен? С уважение към човека, нищо лошо не мога да кажа. Но когато спечелят избори, си предложат председател. Защо ходим на избори? Господин Борисов, отправили ли сте отново покана към няколко за срещи и за разговори и за втори кръг? Вчера госпожа Назарян се обади на Надежда Йорданова с предложение. Четирима души от нас, четирима от тях, юридическите ни екипи, да се срещнат, да разговарят по законодателството, защото основните искания, които бяха направени, аз им ги подписах в ефир и им ги пратих. И за санитарен кордон, и за закона за двете години сигналите, и за личния фалит, и за другите сделки, които искаха, и дадох начало на разговор вече по детайлите в тези закони, защото виждате, че необмислените неща в момента водят до пълен хаос в държавата. А кога ще са тези срещи? Ими вчера им се обадихме. Те приехали? Да, има. Приехали. Ще дойдат. Вижте, аз считам, че това надбягване пред медиите да обясни кой кого кани и какво би могло да стане, не е конструктивно изобщо. Ние ясно и точно заявихме, което беше необходимо, подписах и изпратих. За да минеме крачка напред, трябва юристите да ми кажат, че това, което искат да подпишат, мога да го подпиша и е конституционно. Защото в момента ние и Конституционния съд го натоварихме с всичките наши решения, те валят всеки ден. Като жалби имам предвид. А може ли сега да се говори за правителство преди да бъде избран председател на паралмента? Водите ли паралелни разговори с някого за това? Изборите се водят, за да се състави правителство. Видяхте как постъпиха в Европа с Европейската комисия. Предполагам, че всички гледате сега как действа и президента Тръмп. Всеки ден обявява своя екип и стои зад него. Включително и главен прокурор, включително и Homeland Security, всичко. Това е демокрацията. Най-много хора гласуват за една партия или група от партии и те правят правителство. А защо не преговаряте за правителство? Няма преговори за правителство и говорите за някакви общи политически теми с БСП, СИТАНА. Защо не инициирате? Именно заговорихме за правителство и с едните и с другите. Те казаха, че не сте говорили за правителство. И какъв изводът? Аз съм бил на преговорите. Какъв изводът от тия преговори? Имате ли? Така, други въпроси. Очаквате ли да имаме председател на Народното събрание след края на деня днес? По-скоро мисля другата седмица, защото вече почват да се групират партиите. Да видим. Аз имам принцип. Ако искат да направят последните, най-последните, тези с най-малкото одобрение, да поемат и да управляват държавата. Това ще е ново за демокрацията. А вярвате ли, че може да съберете мнозинство все пак за правителство? Затова казвам, че другата седмица би могло вече по-логично да се действа. Възможно ли е друга формула на управление да изключите тези, които в момента, с които преговаряте, където за момента няма успех, да включите ДПС ново начало на Певски, например? Това категорично го подписах и го казах. Ако вие само не сте го разбрали, жалко може за вас. Може да има промяна. Не, няма промяна. А каква е причината да не искате да работите с ДПС на Певски? До сега не сте казали. Да. Какво ви притеснява? Причината е същата, с която не искам да работя с което и да е ДПС. Каква е тази причина? Ми просто през годините не съм работил. И съмнявате се в честността на изборите или съмнявате се, че те са спечелили нечестно ли, както другите партии твърдят? Аз твърдя, че много от партиите и от изборите до сега бях спечелвани нечестно. Много. Аз си спомням за тези 0,2%, които ги броихте 4 дена. А след това излезе ала-бала машините с президента и какво правихме. От записите на господин Василев излязоха, не от други. Така че аз мога да говоря за ГЕРБ. В ДПС какво ви смущава, това не разбира? Категоричната победа на ГЕРБ
е ясна и никой няма спор. А що се касае до ДПС или примерно колегите от Възраждане, които днеска ни обявиха за врагове, ние не работиме с тях не за друго. Когато свири европейския химн и те са седнали, или когато се нападат нашето семейство, европейското посланици, това не ми е приятно. И затова казваме, не работиме с тях, не работиме с ДПС, с тези, които изборих, можем да работим. ДПС не сядат на европейския химн. Благодаря.